И здравейте, днеска ще играем Майнкрафт. Чукайте само. Ето. Сега търся къде си ги бях направила нещата, защото това да не е зомбозо. Ето е пак Ева, която снима и се е сложила някакво златно. Ето ми мен, тук ще останало. Оба треснах се в дърво. Не знам на къде. И после мога да правим анбоксинг видео на калеверите на Меси, защото те днеска ми пристигат от Англия. 116 ля. И ще правим, ама и най-новите, нали? Уния червено с зелено, с черно. Това не ми трябва. Да, ето е нашата стая. Там е стаята на сестра ми. Тук е моята. Тук е моето легло с бюрото. Ето ги купите и медалите ми, които съм спечелил от футбол. Това е за второ място в един турнир. А това е за най-добър нападател и голмайстор. И ето това е златен медал за първо място. Заедно с това спечелих. И общо видето това ми... Да. Ето го телевизорът, малък е, не. Но горница е нещо голям. Вижте каква яка Yu-Gi-Oh карта имам светеща. Водните ми очилата са оригинални. Които са се скъсали. Оригинални са от най-добрата марка. Ето тук, най-добрата марка. Това е специална плувна такава. Те ми са одобрени. И ги намерихме в един басейн в това. Докато си плуваме и го настъпих и си ги взех и да. Тук имаме играчки. Ако искате, да. Но аз вече не използвам играчки. И ето го и нашият отбор. ФК Беломорец Асеновград. Тук е мен. Тук съм аз. Ето ме. Тук. Ето. Виждаме. Ето. Така. Са рутера, компютъра ни е горе. Нощната лампа е футболна. Сега ще ви я покажа. Ето е нощната лампа. Мога да направя анбоксинг, но не. На топката. Спокойно, не съм от Реал Мадрид. От Барселона съм и съм от Меси, не съм от Роналдо. Гадния симулант. И общо взето тук играем в футбол. С баща ми и сестра ми. А иначе аз ходя на тренировки и тя купи медали са оттам. И от мачове и от турнири съм ги печелил. Да. Но общо взето това заради отбора. И сега ще продължим с Майнкрафта. Така, ето това исках да направя. И това беше като цяло клипа. Беше един влог, да. Само да ви покажа моят кълъв. Чакайте да го извада от телефона.